Някой ден. Музика и аранжимент Александър Савелиев. Текст Донко Аврамов. Изпълняват дует Авантюра Стела Павлова и Васко Чушев. От страст към авантюрата ли кръстихте вашия дует Авантюра? Ами да, разбира се. Да се занимаваш с изкуство е само по себе си авантюра. А къде се крие тайната на успеха на един дует? Преди всичко, мисля, че се крие в много любов към музиката, изключително търпение и труд. Някой ден, дует Авантюра. И последното заглавие.